Здравейте, казвам се Иван Терзиев, работя в Райхли Демасари от 6 години насам, като започнах кариерния си път тук посредством Инженерна академия, където прекарах една година. Останалите 5 години тук са били изключително приятни и развиващи за мен и кариерно, и личностно. Имах инженерно образование, но не го оползотворявах и когато видях обявата за Инженерна академия, реших, че сега е момента или никога. Изобщо не съжалявам за това, което направих. Всъщност. Тази една година беше най-доброто използване на инженерното ми образование до момента. Имах базови познания по това как се управлява производство, тъй като съм учил индустриално инженерство, но нямах никаква практика. И Инженерна академия много добре се справи в това да ми даде практика, но също и по начина, по който аз искам да ми бъде дадена и по темите, от които аз се интересувам. Научих се как да се управлявам времето по-добре. Научих се как да задавам правилните въпроси на хората, които ми възлагат задачи, за да разбера какво е наистина важно и за да успея да си поставя приоритетите и да имам едно спокойно работно ежедневие. Може би една от по-съществените промени беше усещането за стабилност, защото така за мен беше много приятно, че след Инженерна академия, след усилията, които бях положил, получих безсрочен договор и с него това дава голям комфорт на човек и дава възможности човек да мисли за развитието си в дадена кариерна сфера. Включете се в стажа на REM. Няма да загубите нищо за тази една година, но съм сигурен, че ще се тръгнете с много повече умения, отколкото сте тези, с които сте дошли.